8-ми турнир за деца, възраст 5-7 клас, за купата на Свети Никола. Отново, както всяка година, на обичайното високо ниво, единственият продукт си е турнир в Бургас. Радвам се, че 18 училища намериха сили и най-достойните и ръка пена на четвърката. Искам да приветствам нашите приятели, които ни помогнаха за съставянето на този турнир. Тук е представител на Красов спорт, Господин Киров. Благодаря ви, че се запознавате. Познавате и тяхната продукция. Главен съдя на турнира беше Георги Ковачев. Беше професионален съдя с 97 мача в А професионална футболна група. Сега делегат. Той е представител на Българския футболен съюз в областния съвет Бургас. От 5 врача Славеков с 5 гола. Радослав Терзиев. На четвърто място се класира отбора на Георги Пенковски. На трето място училището на Пет Поречия Славейков, град Бургас. Наградата връзва Кашлана от Сепи Късни Никола. На второ място финалиста отбора на Димчо Дебелянов. Се пада честта да връча купата на първенеца основно училище Братя Новодинови на Бургас. Малък пропуск по една топка на четиримата финалисти. С това закриваме 8-я пореден турнир за купата на СПК Свети Никола. До нови срещи! Бъдете здрави!